Всички ученици се връщат в клас от днес, малко преди края на учебната година. Какви са настроенията и мненията на учители и родители? Почина бизнесменът от Петрич, който беше жестоко пребит на улицата след абитуриентски бал. Мащабни измами с тестове за COVID в Германия. Бюджетът ощетен с огромни суми. Частни лаборатории отчели десетократно повече направени тестове. Това са обедните новини на БНТ в понеделник. Добър ден! Близо месец преди края на учебната година, край на ротационното обучение. От днес присъствено в клас се връщат всички ученици. Запазват се и всички противоепидемични мерки, а от столичното 119-то училище сега включваме Татяна Орданова с подробности. Здравей, Таня! Здравей, Илина! За първи път от много време насам пълно училище. Около 700 ученици имат в момента тук в 119-то училище. Строго се следи дали те носят маски в час, но дори според директора господин Стаматов, дали има дистанция и всъщност разстоянието между толкова голям брой ученици е леко невъзможна кауза. Освен това, дали те носят маски в междучасието също е трудно да се проследи. И така ето въпросът, трябваше ли за още близо месец учене да се събират отново всички ученици или можеше да се изчака и да се приключи учебната година отново на ротационен принцип. Според учениците, учителите и директора тук категорично да, това е било правилното решение. Нещо повече, те се надяват така да остане до края на учебната година и дори да отпаднат някои мерки, но чуйте повече сега. През това време на онлайн обучение, какво беше най-трудното за вас като учител, като процес на преподаване? Може би това, че в определени дни трябваше да съчетавам и онлайн и присъствено обучение, защото част от класовете бяха онлайн, а другите часове бяха присъствено. Надявам се най-вече да бъде облекчение за учениците и в последния месец, който им остава, да могат бързо да влязат в ритъм и да възстановят част от навиците, които, както разбрахте, са се поизгубили в хода на дистанционното обучение. Това добра новина ли беше за тебе, че ще се върнеш? Еми, по принцип, да, защото ще се учи повече, но относно за изпитване и за такива неща малко стана по-гадно. Липсваше ни средата на тук, просто хората, обстановката. Самото преподаване сигурно много. Преподаването е съвсем различно. Тук можеш повече да се фокусираш, да ти стане интересно. Там, като съм на компютъра и ако не виждам дори картина, дори не слушам. На този етап мисля, че дебата, който започна с преустановяване ползването на маските, дано да се развие в положителна посока и скоро да отпаднат, защото чуваемостта, използването на маските в учебен час е много трудно и пречи. И все пак, какво мислят родителите за това връщане на всичките ученици? Показателно е, че конкретно тук за 119-то училище единствено 20 родители са пожелали децата им да останат да учат дистанционно. Всеки родител има право на това, като подаде декларация в случай, че детето му има хронично заболяване. Татяна Орданова, благодарим ти за тази информация. Стрелба в столичния квартал Сухата река тази сутрин. От полицията проверяват случая и заявиха, че няма пострадали. Мъжът стрелял в входа на блока, все още издирван. По думите на очевидец, става въпрос за 45-годишен мъж, за който се предполага, че има психически проблеми. Напрежение в Петрич. Тази вечер жители организират протест срещу агресията. Повод е смъртта на местен бизнесмен. 46-годишният мъж издъхна, след като беше жестоко пребит пред заведение в града. Подробностите следват сега от Йорданка Бакалска. Здравей! Здравейте! Починалият Самуил Кацаров е сред известните бизнесмени тук в Петрич. Той е собственик на оранжерия на цветарски магазин. Хората го определят като изключително мил и добродушен човек. Затова всички тук в града са потресени от новината за неговата смърт. А иначе Самуил Кацаров почина след като няколко дни беше в кома, вследствие на това, че беше жестоко пребит. Около 5 часа и 30 минути на 23 май пред заведението, което виждате зад мен, възниква спор,
който много бързо преминава в побои. Най-пострадал е именно Самуил Кацаров. Мъжът е открит в безпомощно състояние на пешеходната пътека, която също виждате отново зад мен. Вследствие на ударите мъжът е получил черепно-мозъчна травма и с опасност за живота е транспортиран за лечение в Софийска клиника, където и всъщност е издъхнал. За побоя над бизнесмена вече има задържани двама души. Това са двама млади мъже на 24 и на 27 години. Първоначално на тях им е повдигнато обвинение за причиняване на средна телесна повреда, но след смъртта на бизнесмена се предполага, че обвиненията ще бъдат променени. Местните хора коментират, че нападателите са били пияни и дрогирани. От полицията обаче не получихме официално потвърждение на тези твърдения. Братът на починалия мъж малко по-рано днес каза, че ще се извърши аутопсия на тялото малко по-късно днес, а погребението ще се извърши утре. От общината пък съобщиха, че всички планирани мероприятия за утрешния празничен ден на детето тук в град Петрич се отменят заради предстоящото погребение. Благодарим Йорданка Бакалска за трагичния инцидент в Петрич. И темите от света. Шпионски скандал заплашва да обтегне отношенията между Вашингтон и Берлин. Американската агенция за национална сигурност е следила висши държавни служители и ръководители в Европа, сред тях и германският канцлер Ангела Меркел. Това е станало с логистичната подкрепа на датските тайни служби. За шпионажа от страна на Вашингтон заговори първо Едвард Сноудън през 2013, а новите разкрития идват след вътрешно разследване на датските военни. Между 2012 и 2014 година Агенцията за национална сигурност на Съединените щати използва датски интернет хъб, за да подслушва високопоставени личности в Германия, Франция, Швеция и Норвегия. Дания стопанисва няколко ключови станции за подводни кабели за интернет, които достигат до съседните й държави. Твърди се, че датските служби са предоставили достъп на американските си колеги, които са прихващали телефонни разговори и съобщения. Сред подслушваните са германският канцлер Ангела Меркел, настоящия президент, а тогава външен министър Франк-Валтер Штайнмайер, както и лидерът на опозицията Пер Штайбрук. Приятелска разузнавателна служба подслушва и шпионира висок поставени личности в други държави. Това е меко казано гротескно. Това показва, че службите си следват своя линия. От политическа гледна точка това е огромен скандал. За шпионските игри на Съединените щати в Европа заговори бившият таен агент Едвард Сноудън през 2013 година. Тогава от Агенцията за национална сигурност заявиха, че не подслушват и не планира да подслушват Ангела Меркел. Новите разкрития идват след вътрешно разследване на датското военно разузнаване. Информацията е предоставена на датското обществено радио, което съобщава, че цялата схема за шпионаж е описана в таен доклад с кодовото име операция Дънхамер. Трябва да разберете начина, по който действат тайните служби. Не става дума за приятелства, не става дума за морал и етика. Говорим за прокарване на интереси, за придобиване на ценна информация. Бих казал, че следват мотото «Не вярваме на никого». Министърът на отбраната на Дания заяви, че е бил уведомен за шпионажа през август миналата година. Макар че според радиото, докладът е бил предоставен на ведомството още през 2015 година. Не става ясно дали Вашингтон е получил официално разрешение от Копенхаген да използва датската система за наблюдение. Швеция и Норвегия заявиха, че ще изискат допълнителна информация по случая. От датското военно разузнаване и от Агенцията за национална сигурност отказаха коментар. Няма коментари от Белия дом, включително дали Джо Байдън, тогава вице-президент на Барак Обама, е бил наясно с подслушванията. Шанс за дългоочаквана развръзка на политическата криза в Израел. Опозиционни партии обявиха, че ще се коалират и ще направят опит да съставят кабинет. Ултранационалистът Нафтали Беннет подкрепи центриста Яир Лапид, който има срок до сряда да състави правителство. Ако опитът за коалиция се окаже успешен, това би сложило край на 12-годишното управление на премиера Бенямин Нетаняху, което е и най-дългото в историята на Израел. След серия от предсрочни избори, Нетаняху така и не успя да състави кабинет. Минути след като опозицията обяви, че се обединява, той заяви, че това е ход, който застрашава националната сигурност. Чух какво каза Нафтали Беннет. За съжаление, той подвежда хората. Това са лъжи и празни думи, които сеят разделение сред обществото. Това е измамата на века. Не трябва да има ляво-центристко правителство. То би било опасно за националната сигурност и бъдещето на Израел.
Мащабна измама с безплатни тестове за COVID в Германия. Прокуратурата разследва множество злоупотреби, ощетили държавния бюджет с огромни суми. Частна лаборатория, базирана в Бохум, декларирала в пъти повече направени тестове. Изследванията са безплатни за гражданите, но държавата изплаща 18 евро за всеки тест. Според разследването, COVID-център в Кьон направил 70 теста, а декларирал 977. В Есен предлагали безплатни тестове на местен паркинг, възползвали са се 550 души, но лабораторията отчела над 1700. Измами са разкрити и в други градове. Само за два месеца, през април и май, германското правителство е изплатило 660 милиона евро по програмата за безплатни тестове за коронавирус. По случая вече има двама арестувани. И обратно у нас, белодробната болница в Благоевград е затруднена да работи след проверката от полиция и прокуратура през миналата седмица. Тогава от здравното заведение бяха иззети всякакви медицински документи, както и компютърните сървъри, а официалната причина все още не е ясна, но от лечебното заведение вече имат своя версия за случващото се. Приемът или изписването на пациенти, както и издаването на болнични листове в специализираната болница за белодробни болести са почти невъзможни след акцията на полиция и прокуратура преди седмица. Това заяви управителят на лечебното заведение доктор Петър Георгиев. Той беше категоричен, че въпреки трудностите няма да върне пациенти. Искам да успокоя гражданството, да успокоя нашите болни пациенти, че болницата няма да ги остави. Ще продължим да се борим, ще преодолим тия временни трудности. Болницата стана обект на проверка след жалба относно размера на възнагражденията, изпратена до Общинския съвет от недоволна служителка на лечебното заведение. В нея тя е посочила, че много от медицинския персонал, включително и управителя, получават необосновано високо възнаграждение. И никой не се интересува да ви каже от заплати, освен хора като въпросната служителка. Не определям аз. Не си давам на себе си бонуси, един лев не съм дал. На себе си не мога да дам. Мене ми определя договора с Общинския съвет. До няколко седмици трябва да стане ясно има ли нарушения в специализираната болница за белодробни заболявания. 53-ма са новозаразените с COVID през изминалото денонощие. Направените тестове са 4377, което прави около 1,2% от положителните проби. За последните 24 часа няма регистрирани нови случаи в 9 области в страната. В болница се лекуват над 3000 души, починали са 5-ма, оздравелите са 178. Президентът Румен Радев проведе среща с министъра на отбраната Георги Панайотов и генерал-лейтенант Любчо Тодоров, командващ съвместното командване на силите. Повод за срещата е нахлуването на американски военнослужащи по време на учение в производствен цех край Пловдивското село Чешнегирово. Абсолютно недопустимо е животът и спокойствието на българските граждани да бъдат излагани на риск от военни формирования, без значение дали са от българската или от чужда армия, заяви държавният глава. Той очаква щателна проверка за разкриване на отговорните длъжностни лица за този инцидент, както и преразглеждане на организацията и мерките за безопасност при провеждане на учения. Туристическият бранш у нас е силно притеснен, след като всички чартърни полети от Беларус до Варна и Бургас са анулирани. Причината за това, както знаете, след като Украйна затвори въздушното си пространство заради скандала с приземяването на пътническия самолет в Минск и задържането на журналиста и опозиционер Роман Протасевич. Още за празните хотели и анулираните резервации по Южното ни Черноморие вижте в следващия репортаж. Туристите от Беларус са основен пазар в най-големия морски курорт у нас, Слънчев бряг. Ситуацията е силно притеснителна, тъй като над 20 хотела по морето остават затворени. След анулирането на полетите, собствениците на местата за настаняване са изключително притеснени от събитията в Беларус и как това ще повлияе на сезона. Тези хора не са виновни, те трябва да дойдат при нас. Това е основният поток от туристи, които може да очакваме, плюс българите. Ще загубим всички. Една част от хотелите няма да отворят. Лошото е в това, че дестинацията втора година ще бъде полупразна
и така ако продължава, трябва да затворим тази дестинация. Всички полети за началото на месец юни от Беларус до летищата в Бургас и Варна са отменени. Чартърната програма се отлага за след 18 юни, като ще се търси вариант за пренасочване и изпълнение на полетите през Русия. Десетки хотели по морето са разчитали да запълнят базите си с туристи от източноевропейската страна. Сега обаче много от тях ще останат празни. Беларуска страна сутринта говори с партньорите. Много е важен момента и се изчаква дали българското правителство ще подкрепи санкции на Европейския съюз за затваряне на въздушното пространство. Така че сме в изчакване относно съдбата на чартърната програма Беларус. След отмяната на полетите от Русия и Беларус, предстои от Българската хотелиерска и ресторантьорска организация да входират писмо до Министерство на туризма за премахване на PCR-тестове за туристите от Унгария. Така от бранша се надяват да спасят летният сезон. Пролетният панаир на книгата беше открит днес пред НДК в София. Рекорден брой издатели и писатели се включиха в изданието тази година. От базара включваме сега и Шесали. Здравей! Здравей, Илина! Точно така, богата е тази година културната програма на Пролетния базар на книгата и тя е знак за това, че културният живот се събужда. Това забелязваме и на всичките 54 щандове, където са представени повече от 120 издателства още от сутринта. И ако сравним с изданието през изминалата година, то в момента тук виждаме много повече хора. Богата ще бъде културната програма, като започва днес. Откриването е в 16 часа. Още един от акцентите, които можем да споменем за тази вечер, това е представянето на новия роман на Елена Алексиева, която тук ще раздава и автографи на щандовете. А кои са другите любими български писатели, които ще участват? В дните до 6 юни ще видим тук Георги Господинов, Здравка Евтимова, Мария Касимова, Катарина Хепсали. Повече за програмата можете да се осведомите от сайта на Асоциация Българска книга. Важно е и мотото на Пролетния базар на книгата тази година, а именно то е за запазването на ДДС-то върху книгите от 9%, за да имаме по-образована и по-четяща нация. Организаторите подготвят специален дебат по темата, който ще бъде на 2 юни, а утре програмата тук е посветена специално на Деня на детето. Благодарим ти, Айше Сали, за базара на книгата в София. Достъпът до новопостроената метростанция в квартал Горна Баня е възпрепятстван за хора с инвалидни колички и майки с деца. За това съобщават зрители. Как се регулира и стопанисва подлезът, вижте в следващия репортаж. По този начин Симона всеки ден влиза в подлеза. Освен ако случайен минувач не й помогне. Това е и единственият пешеходен и безопасен изход от квартал Горна Баня. След пускането на подлеза, около 2 или 3 месеца работеха асансьорите. Доста е трудно, защото аз съм с две деца по принцип и нали, трябва да внимавам доста. След пускането на третата метролиния до квартал Горна Баня, жителите се надявали проблемът с липсващите рампи в подлеза и постоянно неработещите асансьори да се отстрани. И аз като родител нали, нямам достъп до метрото с количката. А въобще не мога нали, да си представя хора, които са с инвалидна количка. Дори това да го има, самия достъп да стигнете до тук, то е почти невъзможен, тъй като няма изградени тротуари и трябва да ходиш буквално по улицата, когато е мокро, защото всичкото е в кал. Искаме нали, да се осигури едно нормално, безопасно, безопасен начин, нали, по който да могат хората да напускат квартала, да отидат на доктор, да отидат до магазина. От Национална компания Железопътна инфраструктура ни отговориха писмено, че асансьорите са спрени от експлоатация от органите на технически надзор поради технически повреди, нарушаващи нормалната работа и безопасността. Със собствени средства Железопътна секция София извършва пореден ремонт на двата асансьора, като се очаква той да приключи скоро, се казва още в съобщението. Завещан имот на Националната хуманитарна гимназия в Благоевград е продаден от общината без знанието и без съгласието на училището. Ръководството на гимназията води вече 20 годишна неуморна битка, за да си върне дарения имот, но за сега без резултат. Славка Проевска и съпругът ѝ са възпитаници на бившата Солунска гимназия. Още приживе те завещават наследството си на днешната Национална хуманитарна гимназия. Правят уточнението разпоредител да бъде учителския съвет.
Завещанието е написано през 1972 година, а за него от учебното заведение разбират 29 години по-късно. От тогава госпожа Марковска води така битка да влезем във владение на имотите, които има госпожа Правевска. Периода, в който е написано завещанието, то не е имало юридическа стойност и с наследството се е разпореждала държавата. След демократичните промени, стопанин на имотите става община Благоевград, която през 2011-та дава разрешение имотът да бъде продаден, а инвеститорът да построи многофункционална зала в двора на училището. 2014-та предлага на Общински съвет да отмени предното решение на Общински съвет и да се продаде имота. И точно това се и случва, имотът е продаден. Аз 2015-та го научавам това случайно, ние дори не сме информирани. Директорът разбира, че имотът е продаден за 400 000 лева, а толкова са необходими за построяването на зала за училището. След консултация с юристи, Митов сезира прокуратурата и сега се надява сагата да приключи в полза на училището. Неприятното е това, че всеки общински съвет, идвайки нов и нов кмет, променят решенията на предния и си правят техни така неща, които се в ущърб всъщност, защото като няма приемственост, не може да се случват нещата. Оказва се, че хуманитарната гимназия и общинско училище без самостоятелен правен статут и с цялата негова собственост се разпореждат кметът и общинският съвет. Имотът и построената в него на етажна паянтова сграда тогава изрично не фигурират и не са описани в завещанието. Също така, от завещанието не става ясно и какви имоти е притежавала Славка Проев, тъй като към него няма опис на същите. С решение на сегашното общинско ръководство от 28 април 2021 година са започнали процедури за разглеждане на оферти. Търсят се и изпълнители за изграждането на многофункционалната зала за Благоевградската хуманитарна гимназия. 21-годишен шофьор е блъснал 5 коли късно с нощи в Пловдив. Инцидентът е станал на булевард Източен около 22:30 часа. Най-вероятно причината е висока скорост и мокра настилка. Младият мъж губи контрол над колата и се удря в задната част на паркираните автомобили. Водачът е задържан за 24 часа, а по случая тече разследване. Пробите за употреба на алкохол и наркотици са отрицателни. Това не е първият такъв случай в Пловдив, точно преди година. 21-годишен пиян водач удря 5 паркирани автомобила в квартал Тракия. Рекордът обаче държи танцьорката Габриела Медарова, която през 2018-та помля 10 автомобила. Днес отбелязваме Деня на военните духови оркестри. Преди 141 години е създаден първият военен духов оркестър в България. Официалното честване на празника от 2001 година, Гвардейският духов оркестър е един от символите на държавния протокол, който има участие както у нас, така и в чужбина. Оркестри са първите професионални състави, благодарение на които зад граница се изгражда музикалната ни култура. Това каза в ефира на БНТ главният диригент на българската армия и началник на гвардейския представителен оркестър, подполковник Ради Радев. Самият той е написал и композирал 2 албума с военни маршове. Всъщност маршове за българската армия, за българския войник, за героите на нашата страна, българските войници, всъщност не са записвани от честването на 1300-годишното създаването на нашата страна. И всъщност гвардейския оркестър успя да продължи тази традиция на създаване на музикални произведения, които да прославят героизма на нашия войник. В края на емисията, към времето, дъжд или слънце, да очакваме. Ева Кикерезова е вече в студиото. Здравей, Еве! Добър ден! Слабо затопляне и повече слънчеви часове ще има през втората половина на седмицата. Преди това обаче и днес, и особено утре, в първия ден от месец юни, температурите ще бъдат много по-низки от обичайните за сезона. Ще има и проливни валежи, и грамотевични бури, условия за градушки и опасност от наводнения. А къде ще вали най-много? След минути в прогнозата за времето. Благодарим ти, очакваме те. А вие може да следите още акценти на нашия сайт bntnews.bg. Хубава и успешна нова седмица!